днешния епизод ще видите. Имам 25 години юридически стаж и трябва да ви кажа, че тази сделка мирише. Ама толкова силно мирише, че чак човек със синузит ще я подуши. Аз пък подушвам козунаци, а съвсем скоро ще ни замирише и на Агнешко. Здравейте, уважаеми зрители, добре дошли в залата на Съдебен спор. Аз съм Ромина Тасевска, а това е пристав Валентин Василев. Здравей, Роми, много се радвам да те видя. Благодаря. На вас какво ви, на какво ви мирише? На пролет. О, колко разнообразни отговори. Не сте ли гладни вече? Още малко ще изчакате. Защото днес имаме много интересен иск, който ще разглеждаме. Иск на 88 годишен мъж, който имал намерение да завещае жилището си, но се оказало, че го е продал. И изненадващо, и не знам защо, но на мен ми замириса, че ищецът няма да се появи днес. И банката му ще остане празна. Ищец Цветан Цачев от град София завел иск за разваляне на договора за покупко-продажба на имот. Ответната страна в спора се представлява от служебен защитник, който е тук. Представям ви адвокат Пламен Петков. Здравейте! Ответник Надка Димитрова от село Сиришник не се явява, представлява се от служебен защитник. Жертва ли е на манипулация ищеца, ще разберем от специално поканения ни гост, психолог, който ще се присъедини към нас малко по-късно. Имаме със сигурност много, много въпроси и към него, но и аз имам към вас адвокат Петков. Много ми е интересно дали споделяте моята теза, че след една определена възраст хората са много склонни да бъдат манипулирани. Сякаш малко се вдетиняват. Да, честа практика е. Случва се. И има така недобросъвестни хора, които биха се възползвали от това положение, но в конкретния случай нямаме доказателства за тези обстоятелства. Така че не можем да твърдим, че ищецът е бил въведен в заблуждение по някакъв начин. Просто само твърдение изложено в исковата молба. Така е, в този ред на мисли, когато се осъществява една сделка пред нотариус, как може нотариусът да бъде сигурен, че този човек, особено когато е възрастен, наистина е способен да взима сам решения, не е манипулиран, да разбира това, което прави? Когато се изповядва сделка пред нотариус, в края на самия нотариален акт, нотариус се посочва, че са изпълнени особените изисквания на закона, а именно, че нотариусът е проверил, че страните разбират свойството и значението на акта, който извършват, и го извършват доброволно, без чужда намеса, и желаят настъпването на правния ефект на сделката. Само да дам пояснение на нашите зрители. Става въпрос за човек, който иска да завещае този апартамент на жената, която ще се грижи, се предполага, че ще се грижи за него в неговите късни години, но вместо завещание се получава един договор за покупко-продажба. А мен пък ми е интересно, нали обикновено нотариусите прочитат това, което се подписва. Как е прочетен този договор? Там не пише ли покупка, продажба? Задължение на нотариуса е да прочете сделката пред страните и да ги попита дали са съгласни с настъпването на правния ефект от самата сделка и да им разясни. Ако нотариус има съмнение, че някой от страните не разбира, той пояснява. А ако отново не разбира, вече сделката не се случва. Добре, защо според вас вашия дворител, нали, Надка, избрала именно този вариант? Покупко-продажба, а не завещание. Каква е разликата? Може ли да ни обясните? Завещанието може да бъде оспорвано от наследниците на завещателя след откриване на наследствената маса. Като според броя на наследниците, те имат запазени квоти в наследствената маса. И всеки от тях може да иска намаляване на завещателното разпореждане или ако е извършено дарение, намаляване на дарственото разпореждане. Доколкото ми е известно, дядото, в случая Цветан Цачев, той има син. Тоест е възможно Надка да си помислила, че синът може да има претенции. Да, синът му има една трета запазена идеална част от наследствената маса.
и той може да иска намаляване на завещателното разпореждане до размера на запазените му части от наследство. И затова покупко-продажбата е била по-удачният вариант. Тя е по-удачният вариант, но освен твърдението на ищеца, че той е желаял да извърши завещани, а не покупко-продажба, нямаме други данни по нашия казус. Добре, да, при покупко-продажба би трябвало и пари да се изплатят. Ами трябва да се изплатят и пари. Законът изисква за суми над 10 000 лева за физически лица да се заплатят по банкова сметка. В конкретния случай виждаме, че сделката е за 9500 лева. Точно така, които най-вероятно са платени в брой. Дали са платени или не, ще разберем в репортажа. Ами не сме запознати със самия документ, със самия нотариален акт. Ще видим какво ще ни покаже главният ни редактор Жоро Игнатов. Уважаеми зрители, очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписана на български език с главни букви, по което се отличава от фалшивите страници. Може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 088-636-3444. След кратко прекъсване ще видите и ответната страна в спора. Добре, Цветай, нали се разбрахме да ти го върна апартамента? Много пък сте великодушна, защо ще му връщате апартамента, нали сте го купили? Вие сте собственик, горд собственик, честито. Ама не, аз... Как ще връщате апартамент? Това е сега някой да иска сега магазинер да му върна панталона. Ми няма да остане погащи, той си и мой панталон. Как така вие ще върнете апартамент? Отново продължава излъчването на Съдебен спор. Ищецът Цветан Цачев е завел иск за разваляне на договор за покупко-продажба на недвижим имот. Ответницата Надка Димитрова се представлява от служебно назначения адвокат Пламен Петков. Надка обеща доброволно да върне апартамента на Цветан, който имал таен син. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов. Госпожа Надка Димитрова, здравейте, Жоро Игнатов съм от Съдебен спор. С нас се свърза Цветан Цачев, който твърди, че по незаконосъобразен начин сте придобили негов недвижим имот, находящ се в столичния квартал Люлин. Така ли е? Не е така. Той ми е дал апартамента, ми го е дал на мене, като има оговорка, че той ще дойде да живее при мене. Нали, при мен да живее. И той идва на село, обаче не у дома. По какъв начин той ви е прехвърлил имота си? С покупко-продажба. И каза, че... Сделката е изповядана през месец февруари 2021 година. Той иска да му го върнем. Аз днес се обадих на нотариуската. Тя момент! Казвате, че сделката е покупко-продажба. Вие реално платихте ли му продажната цена? Всичко уредено с него. Не ми отговорихте на въпроса. Вие броихте ли му сумата, която е уговорена като продажна цена в нотариалния акт? Всичко уредено. Сметката уредена, разбрали... Не ми отговаряте на въпроса. За трети път ще ви попитам. Аз ти казвам, че сметката... сме се разбрали с него. Получихте ли пари от Радка? Не съм. Вие дадохте ли му пари за апартамента? Цветане, какво говорихме ние? Дадохте ли му пари за апартамента? С тебе какво говорихме? Ти каза, ще дойдем да живеем на село. Не ти хареса. Госпожо Димитрова, за четвърти път ви питам и не мога да разбера защо избягвате отговора на въпроса ми. Платихте ли продажната цена? Да. Да? Да. Защо не ви вярвам? Аз му го връщам апартамента. Колко пари вие му дадохте? Разпрахме се. Колко пари му дадохте? Апартамента той... Колко пари му дадохте? Ми там да пише, той се подписал. Колко пари му дадохте? За колко пари купихте апартамента? Като той остава... За 9500 лева. Момент. Много се разбързахте. 9500 лева. Къде броихте сумата от 9500 лева? Ми на ръка. Къде се случи това място? Къде? Ми, на него, лично на него го дадах. Аз не питам на кого, а къде? Като място. Къде се намирахте, когато броихте сумата от 9500 лева? Ими, на место там, като го прехвърляхме. Кое е това място? При нотариуската. В нотариалната кантора вие сте броили сумата от 9500 лева. Сигурна ли сте? Да.
Да. Няма такова нещо. Въобще не ми е дала. Ни стотинка не ми е дала. Какъв е произходът на средствата? Какво се разбрахме? Какъв е произходът на средствата? Пари не си ми дала стотинка. Работите ли вие? Какво да лъжи? А, да, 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 работа. Като каква работите? Личен асистент. Какъв е размерът на възнаграждението, което получавате? 1260. С 1260 лева? Да. Произход на средства от заплата като личен асистент. Да. Вие сте заделили сумата от 9500 лева. За какъв период от време ги спестихте? Еми аз си ги спестям. Аз нито пуша, нито пия. Не харчим пари. Само за едното ядене купувам и повечето си произвеждам. На село съм, гледам си кокошки, градина и... Защо се държите като гузна? Не се държа като... Напротив, държите се като гузна. Още повече, имам 25 години юридически стаж и трябва да ви кажа, че тази сделка мирише. Ама толкова силно мирише, че чак човек с синузит ще я подуши. Какво имам предвид? Данъчната оценка е над 20 000 лева. Вие казвате, че сте купили имота за 9500 лева. Ама той като остава да си живее негов долар. И аз знам защо сте избрали тази сума 9500 лева, защото ако е над 10 000 лева, плащането трябва да се случи по банков път, разбирате ли? И вие, за да заобиколите закона, сте паднали под 10 000 лева, посочвайки цена 9500 лева. Моето лично убеждение е, че вие не сте ги дали тези пари. Ако греша, заплувайте ме в лицето. Разрешавам ви, давам ви това право, да ме заплувате в лицето, ако вие сте му дали тези пари. А, добре, Цветана, ли се разбрахме да ти го върна апартамента? Много пък сте великодушна, защо ще му връщате апартамента, нали сте го купили? Вие сте собственик, горд собственик, честито. Ама не, аз... Как ще връщате апартамент? Това е сега някой да иска сега магазинер да му върна панталона. Ми няма да остане погащи, той си е мой панталон. Как така вие ще върнете апартамент? Аз му казах, че ще му го върна, не съм такъв... Ма защо? Ма какъв човек? Ма вие не сте измамница. Вие сте купувач, вие сте броили 9500 лева. Пари, които вие сте спестили. До сега. Казах ли ти? Ма защо ще го връщате? Нали сте го закупили този апартамент? С честни средства. Да се води, няма нищо. Аз нещо не ви разбирам. Защо ще връщате нещо, което ви принадлежи? Един апартамент, закупен с честни средства. Нали така? Той си го иска. Щом си го иска? Ама какво като си го иска? Как ще си го иска нещо, което вече е питоплатено? Аз съм такъв човек, не искам. Вие сте такъв човек. Да. И аз понеже не съм наивен човек и затова в момента сега водим този разговор, разбирате ли? Защото вие сте такъв човек. Аз му казах, аз ще ти върна апартамента. Няма смисъл да се занимаваме с дела, с глупости, да хвърляме излишни пари. Съгласен ли си да ти го върна апартамента? С кутия бомбони? С извинение? Ей, ма добре да... Как въобще го придобихте? Викаш телевизия сега пред това почта. Аз не ги викам, бе. Е, кой ги вика? Кой ги вика? Племеничката се обадила и хората идват. Да ме защити. Аз имам това работа с теб. Господин Цачев, каква уговорка имахте? С кого? С госпожа Димитрова. В смисъл какъв? Какво ви свързва с нея? И каква уговорка имахте по отношение на вашия апартамент в Люлин, който вече е нейна собственост? Да дойде да живее при мен. А защо трябва да живее при вас при положение, че си има жилище? Той казва, че е тесно жилището, да може там, а в моя... Апартаментът е гарсонера, той живее сам и жилището на му е тясно. Ма това е толкова несериозно. Апартаментът да дойде в моя... След като се установи, че тя си има съпруг. И... Как се запознахте вие, двамата, с госпожа Димитрова? Един там от табладжия ни запозна и така се свързахме. Какво искахте от нея? Ми... Да се съберем и да живееме заедно. Да живеете заедно като партньори? Като партньори ли? Като приятели. Момент. Да живееме заедно. Да живеете заедно като интимни партньори, или? Да ми помага, аз съм възрастен човек. Господин Цачев, вие търсихте болногледачка или спътница в живота? То има ли значение? Има значение, разбира се. С едната си лягате, с другата не. Това е разликата. Няма да го остава. Винаги да дойде в апартамента, правим ремонт. Той каза, че е малък в апартамента. Слушам ви и тръпки ме побиват от тази нечистоплътност, разбирате ли? Ще дойда, вика, в Перник да живея. В момента довършвам ремонт. Госпожо Димитрова, вие своевременно казахте ли на господин Цачев какъв е семейният ви статус? Ими той знае, гледам мъжа ми, той дойде да види, не съм го крила. Кога го разбрахте? Научих се после, след това.
Ма той не ме е питал, аз... не ме е питал. Те той като дойде, виде, че не госпожа Димитрова, въведе ли ви в заблуждение? Като се запознахме, мина може би година и половина, две, тя се е живеела с него. И аз чак тогава се научих. Това е. Че тя е омъжена. Че е омъжена. И че не ви е верна. Не, той съпруга е бил в... Сега, ти нали дойде? Ти нали дойде в това? Колкото и да шепнете на микрофона, ще си чуете добре, разбирате ли? Изнесете този глас. Не, той дойде в на село да живее, но външна туалетна не му харесва. И затова каза, че не може да... Вие къде смятате, че са по-добри условията? В апартамент или в къща на село с външна туалетна? В апартамента. Може, ама той ремонта се прави там 3 години. Той вече готов е. Нали, онай ден отидехме да има още една стая да се довърши, да се шпаклова и е готов апартамент. И аз му казах, ако искаш, то ми искаш в Перник. Три стайна апартамента имаме сто и за него, и за мъжа ми, и за мене, за три... Сделката, която изповяда на февруари 21 година, в нотариалния акт господин Цачев запазил ли си правото на безвъзмездно пожизнено ползване? Да. Да. Това нещо пише ли го в нотариалния акт? Абсолютно го пише. Даже той не знаеше това нещо. Но, това е бонус от ваша страна. Да, това е честен кръст, ако ви лъжа. Вика да запишеме, нали, за да не каже той, че... нали, искам да го измамим, да го лъжим. След като направихме това нещо... Вие разбрахте ли защо сте посетили нотариална кантора? Ами аз отидох с цел, нали, понеже тя ме помоли да направим завещанието. Отиваме там, обаче не става завещание, а става покупко-продажба. Кога разбрахте, че не сте подписали завещание, а нотариален акт за покупко-продажба? Тричките, адвокатката и нотариуската и тя, ко се приказваха, не знам. И след това е латъка. Те казаха да запишеме на човека, докато е жив, да никой да не го пипа. Но госпожо Димитрова, чувате какво казва господин Цачев? Че сте имали уговорка той да направи завещание във ваша полза. Тоест, вие ще придобиете имота след неговата смърт. Така исках. Като бехме в апартамента в Перник, моята приятелка ти каза и да ми изгони, аз вика, че си за мен. Аз казах, никога няма да го изгоним. Аз не съм такъв човек. Не, че не е завещание, а е покупко-продажба. Което аз не я искам. А ние се разбрахме да дойде в Перник. Той беше съгласен. Беше съгласен да дойдеш в Перник. Сега се отметаш, не искаш да дойдеш. А вие какво е трябвало да направите в замяна? Каква е насрещната престация? Даване на сумата от 9500 лева, което съм категоричен. Мога да работя като детектор на лъжата, че вие не сте ги броили тези пари. Нали така? Аз се заклевам, че не съм получил стотинка от нея. Продължавате ли да твърдите, то че сте броили 9500 лева? Да. Добре, ти какво каза? Защо отбягвате отговора на този въпрос? На мен апартамент. Госпожо Димитрова, защо отбягвате отговора на този въпрос? Аз на тебе. Но аз, въпреки всичко, написахме, докато си жив, апартаментът е твой. Така. Никой не може да те пипне. И в замяна вие какво направихте? Ими да дойде на село, той дойде, не му хареса. Боже, никой. Да случи нещо с мене. Ето, тие 3 години... Кой бой изкарах някак? Ами от тук на там, кой ще ме гледа? Има аз, нали ти казах? Има ли сте уговорка госпожа Димитрова да се грижи за вас? Господин Цачев, има ли сте уговорка госпожа Димитрова да се грижи за вас? Ими да, ни говорихме. Да дойде при мен. Момент, човека въздъхна. Нека да му дадем възможност да си изкаже. Казала ли съм да не идваш? Ма как да дойда? Как? Къде? Добре, ти казала още. Господин Цачев, имахте ли уговорка госпожа Димитрова да се грижи за вас? Ме, аз не си спомням такова нещо. Не знам. Няма да го, как... То не е упоменато. Тя завъртя ли ви главата по някакъв начин? Ама не, аз му казах. Казах ли ти в Перник в апартамента? В едно легло ли да спите?
Ма не, там има три стаи, има и за мъжа ми, и за мене. Ама за... колко години го правите този ремонт? Три години, бе. Е, сега е готов. Ами, не е готов. Той, ти искаш ли да продадем апартамента? Аз ако бех измамница, той каза, дай да продадем апартамента. А не сте ли? Аз щех да го продадем и сега нямаше да има съдебен спор и дела. Дай да го пак ще има съдебен спор. Има, да. Не може да го продадеш. Не, ти каза, дай да го продадем, за да... Госпожо Димитрова, не може да го от други хора, госпожо Димитрова, от други хора по подобен начин придобили ли сте недвижими имоти? Как съм придобил? Е така, по този начин. Глупости. Ма, струва ми се, че сте схема, Джейк. Глупости. Докажете да видим откъде. Аз ви казвам какво мисля и вие ще ми кажете дали разсъждавам в правилната посока. Ама не съм... Затова ви питам. От други хора по подобен начин придобили ли сте имущество? Съм никакво имущество. С тези две ръце, виждате ме, какви са ми напукани ръцете. Работим, не спирам мъжки и женска работа. Мъжът ми е слеп, той е с глаукома, той не вижда. Аз и някой табладжия ви срещна с този възрастен 88 годишен човек и вие решихте просто да придобиете имота му. Ама не, той каза, на мен апартамента не ми трябва. Давам ти го апартамента. Няма про... а, даже да ми... Защото ви е харесал слънчевите очила и затова е решил да ви даде апартамента си. Аз няма да ти изгоням никога. Аз не съм такъв. Защо? На мен не ми трябва апартамента и той ви е харесал слънчевите очила и затова е решил да се раздели с имуществото си. Не да се раздели, да го гледам аз, да се грижим. Тогава трябваше да направите друго. Нотариален акт за прехвърляне на недвижим имот срещу задължение за гледане и издръжка. Това е едно. А не покупко-продажба. А покупко-продажба е нещо коренно различно. Той каза, мене ми е все едно, дали покупко-продажба, дали с завещание. Все едно, на мене ми трябва апартамент. Апартамента ми трябва, няма за какво да ми е. Казали... Тези думи, изричал ли сте ги? Е добре, защо тогава вместо завещание направихме покупко-продажбата? Защо? Аз ще ви кажа защо. Защото вие ако направите завещание и в последствие можете това завещание да го оттеглите. Може да направите завещание в полза на друго лице и накрая, когато вие почините да е сред дълги години, ще се вземе предвид завещанието, което е последно като дата. Разбирате ли? А когато е направено по този начин покупко-продажба, нали, в крайна сметка тя си е гарантирала, че тази сделка не може да бъде развалена. Поне не е толкова лесно. Ами утре като се гътне, тя го взима всичко. Тя вече го е взела. Тя няма да чака да се гътнете, както си изразихте. Аз няма да го оставам, бе. Той и сега да дойде. Аз не съм... Казах ли ти да не идваш? Казал съм. Когато пожелаеш... Знаете ли, усещам едно неудобство у вас. Усещам как се завъртате с гръб към обектива. Точно така, защото сте гузна, разбирате ли? И от такива хора като вас изпитвам наистина нетърпимост. И от Радомира идвам. Аз ви казах, не съм тука, не съм дома. И от една година и нещо се обаждаш, ама преди това... И как не се обажда? Защо се обажда? Да провери дали сте жив още. Да се обаждам. Той иска да се обаждам, да види как върват нещата. Ама разбира се, за един апартамент аз щех да му се обаждам три пъти на ден. Колко пъти дневно искате да ви звъня? Дайте още някой апартамент и аз ще ви се обаждам. Не е проблем. Аз му казах, ако иска в апартамента... Госпожо Димитрова, чиста ли е съвестта ви? Да, чиста е. Аз не съм го принудила, не съм го излагала. Макар, че можеше да го продаде то, как искаше. Добре, но аз не исках да го продадем. Върни ми апартамента и да приключим въпроса и това е. Аз ти казах, ама ти... А пък по-натам, как ще се развият събитията, не знам. Това мога да го... Между вас доверието съществува ли към настоящия момент? То въобще не го е имало, ама какво доверие. Аз не съм сигурен. Аз ти казах, аз не съм сигурен, затова искам апартамента да си дойде на мое име. Ще му върнете ли собствеността? Ние говорихме с него, аз мислим, че говорихме той... Ето аз ви питам, ще му върнете ли собствеността? Аз му казах, обадих ли ти се днеска? Обадих ти се. Казах. Ще му върнете ли собствеността? Казах, че била говорила на 20... с нотариуса. На 27 в 3 часа да сме при нотариуската. Кой 27? Март, са март. Каза, че сега е заета, няма свободни часове. Тоест, вие поемате ангажимент след две седмици да посетите нотариална кантора. Седмици. Така, и какво ще се случи в деня на сделката? Еми да върнем апартамент. По какъв начин ще върнете апартамента? Тя ще каже какви документи трябва да се подпишат. Аз не знам нотариуската.
тя компетентна по тея. Ще искате ли господин Цачев да ви върне сумата в размер на 9500 лева, която е посочена като продажна цена? Ми, да ми я върне. Искате ли го? Ако ги има, но той ги нема. Ма ти не си ми дала тия 9500 лева, тих сме говорили, бе. Сега сме говорили, сега да ти върна апартамента, нали искаш да ти върна апартамента? Ще го върна шамасът. Къде са тия 9500 лева? Тогава са... За какво говорим повече? Нали се разбрахме, бръщам пак. Вие наистина смятате ли, че една гарсониера, пък било то и в Люлин, струва 9500 лева? Не, девет, аз се задължавам да го гледам, човека. Да го гледам. Напротив, никъде не сте поели такова задължение за гледане. Никъде! А отказала ли съм? Дойде ли ти на село? Дойде на село. Не е въпроса дали сте отказали, дали вие нещо сте направили за този човек. Нищо. Аз нещо направихте ли за този човек през тези три години, откакто той е прехвалил собствеността си? Не, аз визирам февруари 21 година. Да, те 4 години нищо. Нищо. Аз си плащам сметки, аз си съпера, аз си готва, аз всичко. Питате ли ме самотата какво ми е? Какво ще направите с апартамента, ако ви бъде върнат? Им ще намеря някой, който да ме гледа и ще му направя едно завещание и това е. Буда ли има? Търсене трябва. Ако ще и тя да е, но само срещу завещание. И ако видя, че тя не ме гледа, приключи въпроса. Госпожо Димитрова, когато се излъчи този репортаж, ще ви бъде ли неудобно да гледате хората от селото? Живеете в малко населено място. Знам. Знам го това. Еми, аз с него... С кои очи ще гледате хората от селото? Вие може да имате имот, но имате ли морал, имате ли съзнание? Ама аз за това се разбрахме. На 27-ми отиваме да оправим документите. Вие сте възрастен човек, вдовец, нямате... Деца, нямате наивен, други близки. Наивен. Да не кажа глупав. Глупав? Наивен. Аз си го признавам. Има ли деца? Аз така ми каза, че няма деца. Но след като отидехме да прехвърлим апартамента, излъзна, че той има син. Така ли? Аз го разбрах там, аз не го знам. Нямам. Той не е мой син. Ема, не. Как така? По документите му излиза. Не. Как не. Така? Дело и се разбра, че той не е мой син. Проблем няма. Се води на негово име. Кажете, може ли като се води на негово име да каже, че не е негов син? Няма такава възможност, да. То си води дело. Колко пъти ти казвам, води се дело. За какво е било това дело? Аз не съм у баща. И това установи ли се по съдебен път? Тогава, ако се прави справка в национална база население, няма да излиза... Въпросният човек, че е ваш син. Няма, няма го. Не е записан. Аз казвам, няма деца и нотариуската вика, как че няма деца? Има син, даже името му пречета там. Ами нали ти казвам, че това беше преди делото по-съве? Тя отде го е чела? Това е въпрос, който ще разнищите в студиото с Румина Тасевска. От мен довиждане. Трябваше, наистина. Но всички видяхме Цветан Цачев как се държи, какво му е мнението за ответницата Надка. Нали. Но само да ви кажа, че в рамките на няколко дни неговото мнение тотално се обърна. И всъщност до вчера вече тази жена е най-милият, най-благият човек. Той я боготвореше. Каза, че тя се грижи за него. Върнал си апартамента, тя му го е дала. Въобще, тотално различен човек. Към нас се присъедини психолога Ина Иванова. Здравейте! Вие как ще си обясните това поведение на един възрастен човек? В смисъл, може ли толкова лесно да бъдат манипулирани в рамките на дни, часове, тотално да си променят мнението? Здравейте, много се радвам да съм тук при вас. Ами всъщност това, което виждаме, е един възрастен човек, който е самотен, който е открил в нейно лице подкрепа. Подкрепа обаче ние не знаем в каква точно област. И това, което се е случило според мен, след като тя толкова убедено го е подкрепила под някаква форма, като близък човек. И в един момент му казва, добре, вземи си апартамента. Да си представим каква е била комуникацията между тях след
този репортаж. Вземи си апартамента, след като не съм ти толкова близка, след като така ще излагаш, след като така ще представиш. Това е манипулация. Именно, след като така мислиш за мен, стой си сам, вземи си апартамента, не искам повече да те виждам, не сме си близки повече. Представете си преживяването на този възрастен самотен човек, когато някой с убеденост, когато няма подкрепа, когато са двамата на четири очи му каже всичко това, колко дълбок... Чувства се сам. Колко изоставен се чувства, колко евентуално той дори, това може да го наречем още газлайтинг. Един вид той не вярва на собствените си очи, на това, което той мисли, това, което той чувства, ами приема нейното мнение за истина. И в един момент той се чувства разколебан и се обръща срещу спасителя, вас. Да. И ето това е ситуацията. Добре, да, но това е пак все пак някакви висши умения да имаш за манипулация. Дали не е приложила и чисто женската харизма? Нещо друго още, което да му завърти главата? Умения защото той за манипулация... в репортажа момент той не направим голяма разлика. Поне аз не остана впечатление, че прави разлика между болногледачка и... Защото те са в сивата зона най-вероятно. Не е ясна каква е нейната роля. Тя явно не е в ролята на негова жена, защото не иска да изпълнява тези интимни отношения с него. А от друга страна не иска да е болногледачка, защото не иска да върши работата на болногледачка. Тоест тя е напипала точно този емоционален бутон на близост, на спасител от самотата. И затова е било лесно да може да натисне този бутон под някаква форма. И не е нужно човек да е учил психология или висша манипулация, за да може да го постигне. Това го виждаме както млади хора са обект на такива отношения, така и много възрастни хора. Виждаме го много възрастни жени са обект на такива неща, дори онлайн. Дори човека не е наживо. А представете си, когато е наживо, когато имате емоционална връзка, всеки ден са заедно по някаква форма. Това е доста, доста лесно да се случи. Абсолютно. Някой от вас случвало ли се такава манипулация? По някакъв начин, така с помог да ви извадя душичката? На моя близка. Само над микрофон. На моя близка да се случи такава манипулация, любовна възрастна жена. От тези то много се писа по този въпрос. Какво се случи? Какво се случи? Много пари му изпрати. До последно получи така доста заболявания. Добре, кредити. Ама как техниката, искам да знам. А техниката е в някакви такива през Фейсбук, не знам. Така. Лъчко, на мен ми е интересно, някоя така да подкожете, да, не ли може ли само микрофона, Лъчко, искам да го попитам, някоя дама да ти е влизва така под кожата, може ли да ми купиш това за парфюмче, за гривничка, за туалетче, за нещо такова? Да, използва ли се такива приоми, ако трябва да съм честен? Затова в крайна сметка мъжете трябва да си знаем правата и да си устояваме на нашите принципи, защото лесно може да бъдем манипулирани. Mm-hmm. Аз така мисля. Колко време му трябва на човек да се упомни? Да разбере, че нещо се случва? Аз мисля, че тук много ясно трябва едно нещо да стане много така, да се подчертае. Това човек да бъде обект на манипулация не е запазено само за човек, който, например, не е достатъчно съобразителен или не е достатъчно запознат, не е достатъчно интелигентен. Това може да се случи на абсолютно всеки един човек. Независимо от това колко е образован, в каква професия се развива и така нататък. Никой не е застрахован и методите са много различни. И това, че някой ще каже купи ми парфюмче, това е, нали, звучи много елементарно, но какво се е случвало преди това, за да може да се постави така въпроса, нали? Това е въпрос. Друго. Абсолютно, но аз си мисля, че когато е намесено и чувства, нещата са по-различни, защото, нали, ако харесаш този човек, защото си спомням, че в края на март излъчихме един епизод, как горе-долу мъж на същата възраст, в рамките на няколко часа една дама седна до него на пейката, не знам какво има антри, какво му е приказвал, но той стегли някаква уникално висока сума, за да я даде. Да. Така че, ето пак пускаме. Искам да видя дали възрастта също има някаква... някакво влияние върху може това. Може да има, защото представете си с възрастта колко по-самотен може да се чувства човек. Но това може да се случи и на млад човек, който се чувства по този начин. Особено ако има и страхове, ако и има се страхове, да, много неща може да са предиспозиция, за да бъде човек по-предразположен за такъв тип манипулация. И в случая виждаме един човек, който е самотен, който нещо се е случило с сина му, не знаем точно какво, който няма съпруга, няма близки. И идва тази жена като спасител реално. Това се е получило най-вероятно и това обръщане на 180 градуса.
А вие някой от вас повярва ли, че Надка всъщност е дала тази сума пари? Тя не е дала пари. Ние жените сме по-големи манипулаторки. Вижте колко често жените го правят това нещо, а не мъжете. Ето в другото предаване. И в семействата манипулацията си върви в пълна сила. Искам да ви кажа, че мой много близък, аз имах част от един апартамент, той заживя с жена, предварително ме изолираха, за да не стигам до тях, после тя използва нейните племенници и така е станало покупка-продажба, за която аз разбрах много по-късно. А може ли адвокат Петков често да се случи всъщност по документи да имаш сина, а да нямаш? Защото и това беше казано в репортажа. Ами, не се случва често. Какво може да бъде обяснението? Не се случва често по документи да имаш син, за да се установи, че го нямаш, трябва да протече едно сериозно съдебно производство. Там си има срокове, в които могат да бъдат проведени тези съдебни производства. Въобще не е честа практика. Mm-hmm. Като заговорихме за съдебно производство, мисля, че е време да поканим нашия съдия Иван Сотиров. Всички да станат дори за почитаемият съдия Иван Сотиров. Добър ден, уважаемо жури. Добър ден, госпожо Тасеска. На фона на тежкия казус, който разглеждаме, вие сте изключително елегантна. Сядайте, откривам съдебното заседание. Започваме дело, при което ищецът Цветан Цачев е редовно призван, не се явява и не се представлява. Ответницата също е редовно призвана. Това е Надка Димитрова. Представлява се от адвокат Пламен Петков, когото съм назначил за служебен защитник. Да дадем ли ход на делото? Здравейте. Моля да дадете ход на делото. Съдът определи, дава ход на делото. Адвокат Петков, имотните дела винаги съдържат сложни, многобройни елементи, сложни казуси за разрешаване. В конкретния случай делото започна по искова молба на Цачев във връзка с така наречената гражданска вина. Говорим за измама. Приложимото право в конкретния случай е закона за задълженията и договорите. Имам предвид член 27 и 29 от закона за задълженията и договорите. Как се отнасяме към обещанието на вашата доверителка Надка Димитрова да върне апартамента? От репортажа установихме, че този казус е доста комплициран. Господин Игнатов обърна внимание, че госпожа Димитрова е гузна, но мога да кажа същото, че и ищецът беше гузен. И дали се е случило продажба, какво е било обещанието на едната страна, какви са били очакванията на другата страна и как са се развили отношенията, това трябваше да установим в настоящото производство, но за колега съжаление Петков, страните ви, ги няма. Предлагам ви да приемем документалния репортаж на Жоро Игнатов, който е с продължителност 20 минути и 46 секунди, в който бяха заснети и двете страни, ищеца Цачев и ответницата Димитрова. Съдът определи, приема като доказателствено средство документалния репортаж на Жоро Игнатов. Искам да споделя вие ще ме разберете най-добре, отдавна не бях срещал хипотезата завещание срещу издръжка и гледане. Вие самия преди съдебния процес разяснихте, че става дума, че завещанието е отменимо във всеки един момент, независимо дали е саморъчно или е нотариално заверено. И затова и Жоро Игнатов правилно посочи, че се гледа последния завещателен акт, ако има няколко завещания преди това. Вие други доказателствени искания ще сочите или с оглед и отсъствието на ищеца? Други доказателствени искания няма да соча. Становище по допустимост и основателност на исковете само по едно изречение преди да финализираме. Считам, че не, че искът е допустим, но не е основателен. Нямаме и нотариалният акт? Нямаме и нотариалният акт, но тъй като той е факт, имаме такъв нотариален акт и в него е записано, че е извършена сделка и е извършено заплащане на продажната цена, без значение какъв е размера на тази цена, нотариус е установил това обстоятелство и нотариус е стожер в тези правоотношения и не следва да се подлагат под съмнение действията на нотариуса. Не, ние не подлагаме действията на нотариуса, просто всички виждаме, че цената според нас е умишлено
посочена под 10 000 лева, за да се случи плащане, за да се случи тази не по банков път. Извинявайте. За да се случи тази сделка, нотариус се удостоверил, че тази сума е заплатена. Ако тя не беше заплатена, сделката нямаше да се осъществи. Нотариус е установил, че страните разбират свойството и значението на акта, който извършват. И то е факт. В това производство с оглед твърденията на ищеца, той следваше да докаже, че са налице основанията за унищожаемост на тази сделка, а именно, че той е въведен в заблуждение с цел случая имотна облага. Адвокат Петков, обръща се към вас като към колега. Правилно разяснихме преди и по време на съдебния процес, че има запис в нотариалния акт, в който страните декларират, че си платили сумата. Това не пречи да има и отделна разписка, в която да каже, получих сумата, пак на хартия. Нали? Но това е друго. Ако намерите малко време, ще разясните и тази подробност. Отеглям се да напиша съдебно решение. Всички да станат! Уважаеми зрители, ако искате да разгледаме и вашия казус, обадете ни се на телефон 088-636-3444 или ни пишете на адреса, изписан на екрана. Задължително посочвайте телефон за обратна връзка. Прекъсваме за малко, след което ще видите моралния вот и съдебното решение. Не пропускайте и утрешното издание. Ще разгледаме иск срещу Мащеха. Нарекохте Павлина мързелива кобила. Кобила не съм, а нашска. Ето, току-що го казахте, чух ви. Казах е мързелива. Кобила. Здравейте, днес разглеждаме епизод на съдебен спор, който условно сме нарекли излъгаме да й продам апартамента. Това твърди ищецът Цветан Цачев, който днес не се яви. Ответницата Надка Димитрова се представлява от служебно назначения адвокат Пламен Петков. С нас в залата е и психолога Ина Иванова. В момента пристав Василев събира моралният вод, а понеже нямам ищец, адвокат Петков, сега сте ми паднали да ви задам няколко въпроса. Исках да ви попитам по отношение на данъчната оценка, когато ми покупко-продажба, когато е все пак някаква определена сума данъчната оценка. Има ли друго уточнение за колко може да се продаде? Защото този имот може за 5 лева, за 2 лева, за 1 лев. Има ли някаква регулация на това? Данъчната оценка в конкретния случай при сделките с недвижими имоти служи като минимум за определяне на нотариалните такси и местния данък, който се заплаща към общината. Но няма пречка страните да сключат сделката и под стоеността на данъчната оценка. Тоест, ако 50 000 може да се продаде за 5 лева. И няма да... Никой въобще няма да заподозре никаква измама. Няма пречка. Да не е ли симулативна сделка? Свободата на страните да договарят е неограничена. Тоест, това е вратичка в закона? Не е ясно какви са отношенията и какви са от другите оговорки, които те имат помежду си, дали не уреждат едни свои стари отношения, примерно. Mm-hmm. Всичко е възможно. Хипотезите, при които може да се бъде разгледан този казус, са най-различни. Mm-hmm. И видяхме, дори в конкретния случай, видяхме от репортажа, че ответницата е извършила и ремонт в имота на ищеца. Ми като мисля да живее после в него. Да, обаче тя е направила подобрение в този имот и в случая ищеца се е обогатил за сметка на ответницата, като в неговия имот е извършен ремонт. И не е ясно какви са отношенията между страните. Не се знае. И според вас какви може да са взаимоотношенията и какъв може да бъде мотива на ответницата да направи тази, за мен лично, схема? Да живее в този апартамент, да се подсигури, това може и да е такова едно мислене на човек да... Бизнес мислене, знам ли? Ами, дори от репортажа на нас не ни стана ясно заради начина, по който те определяха своите взаимоотношения. Всичко беше в сивата зона. Не беше ясно тя гледа ли го, не беше ясно. Той дори човека не знаеше каква му е тя. Mm-hmm. И не можа да отговори на този въпрос, защото това е много, това е много тънък момент за, и прави много благоприятна почва за създаване на такива манипулативни стратегии. Защото когато в неговата фантазия тя е жената до него и така си го представя и така му се иска да бъде, тези допускания всъщност го карат с по-голяма лекота да прави. Дори да се отметне от думата си, ето както в случая да не дойде. Но едно бързо запитване имам към вас, адвокат Петков, по отношение на това завещание, нали, гледане. Има ли някакъв орган, който наблюдава дали всъщност се извършват грижи за този човек? Защото аз също съм чувала за много такива практики. Възрастни хора да бъдат гледани от други, за да може след това да ползват апартамент. Но реално, как ще докажеш дали този човек наистина е обгрижван?
За съжаление, няма такъв орган, който да установява тези обстоятелства и това подлежи единствено на съдебен контрол, като тези обстоятелства трябва да бъдат установени пред съда. Дали е полагана грижа за случая, дали за дарителя или за лицето, което е прехвърлил имота срещу издръжка и гледане, дали са заплащани разходите, дали му е осигурено нужното спокойствие и начин на живот, който той е имал преди това. Ясно. Да. Може ли да видим, Роми? Разбира се, Роми. Нашите съдебни заседатели са гласували с 10 вота за господин Цачев и 2 такива за ответната страна. Поканиме. Всички да станат влиза почитаемият съдия Иван Сотиров. Съдебно решение. Цветан Цачев е завел иск срещу Надка Димитрова, оплаква се от въвеждане в заблуждение, вместо да подпише обещаното завещание в полза на Димитрова, е прехвърлил апартамента си чрез покупко-продажба. В открито съдебно заседание ищецът не се явява. Служебният защитник адвокат Пламен Петков оспори иска, ответницата Димитрова извън съдебно признава претенцията, обещава да върне имота на Цачев по нотариален ред. Съдът е сезиран с иск за разваляне на договор за покупко-продажба на жилище поради измама, което е основание за унищожение на договора, когато едната страна е била подведена от другата да го сключи чрез умишлено въвеждане в заблуждение. Ищецът Цачев твърди, че е бил въведен в заблуждение от ответницата Димитрова, че подписва завещание, а реално е сключен пред нотариус договор за покупко-продажба. По делото не се представи нотариален акт от месец февруари 2021 година. Мотивиран от горното и като съобрази изявленията на страните, съдът реши. Отхвърля като недоказан иск на Цветан Цачев за унищожаване поради измама на договор за покупко-продажба на недвижим имот, обективиран в нотариален акт от месец февруари 2021 година на нотариус от нотариалната камера с района действие Софийски районен съд. Закривам съдебното заседание. Така приключва днешното издание. Бъдете с нас и утре от 11 часа. Ще разгледаме иск срещу мащеха, която натирала заварената си дъщеря в малка стайчка в нечовешки условия, без достъп до вода, бани и туалетна. Гледайте ни.